Точка 4. Точка 4. Оттам идват 23 и 13. И трябва да завият нагоре. По този път. 23 и 13. Колездачи плюс бегачи. А на този остър ъгъл, откъдето ние дойдахме, се свързва другото трасе, което е гърба на 23-то. Тук не трябва да продължава никой. Значи идват оттам. Тук има доброволец, който ги насочва и продължават нагоре.